Неща, които не харесвам в Ioniq 5, след като ви показах тези, които харесвам. Не ми харесва, че няма опция за отваряне на багажника ето така с крак. Той се отваря, когато застанете просто зад него, понякога се отваря, когато не искам, а когато ми трябва, не се отваря. Следващото нещо, няма чистачка на задното стъкло. Ето тези отвори трябва да създават някаква въздушна струя, която да маха мръсотията, както може да видите, при мен това не се случва. CarPlay не е с Bluetooth, затова имам ето тази малка чаджа, която да ме свързва, трябва или да използвам кабел или нея. В фейслифта и чистачката и CarPlay са оправени. Продължавам с това, че няма USB Type-C вътре, а само USB. Дразнещо е, че климатика отзад е само от страни на вратите, няма по средата, може би защото платформата, както ви показах в предното видео, се движи. Най-голямата ми мъка, за да си пусна подгряването на седалките и волана сега зимата, трябва да вляза в цялото меню, да отида да ги пусна, вместо просто да бяха сложили едно копченце тук. Дразнещо е как камерите спират, ако колата се движи с повече от 10 км в час. Понякога на тесни улици имам нужда от тези камери, но се движа с 11 км, да кажем, и камерата просто спира. Макар колата да има опция да паркира сама, никога не съм я използвала, защото е толкова бавна, че чак ме отказва, понякога дори не засича изобщо местата, така че това не е много добре направено при нея. Въпреки изброените недостатъци, които вече са разрешени във фейслифта, дори има бутон за обдухване и подгряване на седалките, аз не бих заменила колата за друга, освен 5N, 6N и може би 6, просто за да видя дали е по-малка и по-маневрена и дали повече ще ми пасва. Ако искате да видите нещата, които харесвам в Ioniq 5, може да видите предишното ми видео за него.